момента стартъпът върви добре и имаме поръчка за компот от мисо. А, такова не сме правили. Трябва да ресърчнем дали има такова на пазара. Да. Пиша ти ги на тебе. Еми добре. В джира. Тоест принт, аз ще ресърчвам. Добре. 10 минути ресърч за компот от мисо. То дали той не се казва мисо. Мисо. Не си видя ял рамен с мисо рамен. То там ли идва? Да, мисо. Ами това, това ли е за рекламата само? Компот от месо. Компот от месо. Чисто, просто и ясно. Ние сме ни стартъп за компоти и това е. Добре, почваме ли сърч? Да, ама ние сме agile и всичко е наред. Ние сме много agile и може да направим абсолютно всичко. Нали сме получили в началото 2 милиона за стартъпа. Взехме ги и казахме, че всичко ще направим. Хората искат компот от месо. Ами добре. Ами то не е ли супа? Тръгваме към хит да пазарувам. Това ли са най-хубавите бисквити на света? Да. Кажи дизайн документ. Архитектът ни е много добър. Студена вода.
ли забива? Не, не съм спуснал лампа. Снимам ли? Тук има футич за две предания. Както виждате, доста уморително беше за снимането, сготвянето и изяждането на рамена, а.к.а. компот с месо. Аз се чувствам много уморен. И аз. Но мисля, че изпълнихме задачата успешно. Георги?